Здравейте, хора! Така, ако тази гледка ви е интересна, мога да снимам клипа така. Малко ми е тъпо, ама ако ви харесва. Не е тъпо, изглеждам дебело. Маги. Това беше върха просто. Добре, така. Това е третия влог за днес от мен. Нещо днеска много ми се снимат влогове. Просто съм влог настроение. Чакайте, Дими ми е писала. Кой искаш, матко? Окей, аз снимам трети влог. Така. Този влог ще коментирам. Нямам представа какво. Ако искате, мога да ви кажа нещо за мен. За моя живот. Това беше нещо подобно на 50 рандом въпроса. Но не стига писаме. Име, как да се казва това? Ехи. Казах ти по-горе. Новите ми неща. Плюс. Написание. Секунда. Uno momento. Написание. Така. Това. Е така. Готово. Точка. Край. Начало. Нещо откачвам сега след малко се ям риба, свирипяла съм, иди ми да изям камерата. И просто така. Значи този клип да ме гледате какви щурти върша, каква съм луда, какво ви говоря и ако се сета нещо, ще ви кажа. Стига, мъж. Фу, окей. Така, сега ще ви разкажа какво правих, докато чаках Дими да дойде и да ми качи предишните влогове. Защото нещо съм объркала паролата и просто не мога да влезна. Така, отидох до билата, купих си... сега ще ви покажа. Купих си това. Следващото клип ще го изям най-вероятно. Това е захарен памук, който се превръща в дъвка. Така. И купих един букет цветя за рожденичката. Не е за мен. Обясних ви в по-предишния клип, който може да го намерите натам. Не, натам мисля, че някъде. Или в профилът ми, който е долу. Трябва само да цъкнете на профила ни, на видеоклипове и ще го намерите някъде тук. Щупих си нокът, който е мега гадно. И се пробвах да ви направя един урок за маникюр, но понеже лъкочистителя ми свърши, крайният резултат беше това. Отвърт. За ще го изтрия и ще си го оправя. Така, сега умирам от скука. Аз умирам. И сега, какво да ви говоря? Може би някои хора ги интересуват различни теми. Искате ли да ви покажа как пея? Не. Едва ли някой гледа, едва ли някой ще му е интересно. Добре, айде, този влог ще е с катерички глас и ще обсъждаме в Фейсбук. Да се направим, че го започваме наново. Здравейте, хора! Аз съм Ели. Днес ми е ден за влогове и това е третия влог, който правя за днес. Така.
В този влог съм решила да говорим за Facebook. Ау, so perfect! Така, във Facebook е пълно с кифли. И кифлински имена, кифлински снимки, все с телефона, в огледалото, в местното огледало, с старата Nokia и светкавицата. И в повечето случаи класическата му сумка е, който изглежда като прегазена жаба. В момента се гледам на едно екранче срещу мен и просто ми иде да се пукна от смях. Така, името във Facebook трябва да е колкото се може по-кефлинско. Не, че моето не е такова, обаче не мога да го сменя и няма да ви го кажа. Така, поне не е сладкото, Ели. Поне не е така. Не, че е нещо по-добро, не, че е нещо по-зло, но поне не е това. Така, след като си направите възможно най-много снимки и сложите за описание текста на някоя цялка песен, трябва да си намерите нови непознати приятели. Всеки, който има някой приятели, трябва и вие да го добавите, и вие да го добавите, и вие да го добавите, за да се правите много популярен. След това, трябва да отидете в AdMeFast, за да се регистрирате и да съберете най-много лайкове на снимките. Ако не знаете за AdMeFast, това е сайт, от който събирате лайкове. Сега някой веднага спира клипа и отива в AdMeFast, за да си събере лайкове на снимките. Тъжното на Facebook е, че съм виждала от две еднакви Facebook страници, два еднакви статуса, две еднакви снимки, две еднакви гифчета, точно едно поддавка, което е мега тъпо. Ако си видял нещо готино на стената на приятел, естествено, че можеш да го споделиш, харесаш, коментираш, но в страниците това да се споделя по 1000 пъти в едни и същи дни е мега тъпо, защото вижте какво излиза. Което е мега тъпо. Така, сега, най-тъпото нещо на света в Facebook за мен е Муци. Това нещо е просто уникално. Така. Сега някой от вас най-вероятно си мисля. Мале, каква е тая 5-годишна пикла, която ми говори тук за Фейсбук и за мода и я да ходи да гледа Мечо Пух. Да, като малко гледах Мечо Пух, още ми харесва сладко вече. И да, говоря ви, искам да бъда влогърка, харесвам и обичам да снимам клипчета. Ако не ви харесва, махайте се! Така. И така. Клипът става вече прекалено дълъг, не съм казала нищо, но не ми пука. Затова продължаваме да говорим. Така. Във Facebook има много гифчета, тумбрлчета, не мога да го кажа, тумбрлчета. И те са много досадни. Повечето от тях са Нутела или целувка, Нутела. И в крайна сметка виждаш Нутела или еднакви статуси. А в повечето случаи са 15 еднакви модели. Какъв е смисъл да влезнеш във Facebook? Кажи ми. Да пишеш с някой, който не познаваш. Запознаваш се с някой като момче. Пишете си обичам. Обаче като излезнете навън, се получава това. Здравей! Здрасти. Как си? Добре. Обичам. Чао. И всичко това, което правите, е много глупаво.
И след това във Фейсбук чата ви е... О, как си мила, много. И това е смешно, според мен. Затова и аз съм голям Фейсбук маняк. Имам непознати приятели във Фейсбук. Но дори това го казвам и за себе си. Така че общувайте по-реално и не си просете I like, каквото и да е, не си го просете, защото знаете ли извода какъв е? И аз си прося лайкове и в България всички нещо просят. Хората просто по улицата, просто Фейсбук. Спрете да просите. И така, надявам се клипчето да ви е харесало. Толкова поне манинко. Или да ви е било смешно заради качеричкия глас или началото, което ще да падна от дивана. И така, goodbye и до скоро. Днес може да качате на клипче. И моля, лайквайте, коментирайте. Знам, че сме нови, едва ли някой ни гледа. Но please. И до скоро! До скоро! Да, клипчето беше лигаво, клипчето беше смешно и не говорихме много за Фейсбук, но може би ще си направим отделно.